Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Върклак, или как някак ме познава в Minecraft Dead Metal. И тук с мен е Палито Дона 12, или както го познавате в VBOX, Мега Тайгър. Здравейте VBOX 7, Дона човеки. Днеска си има на Adventure Map. Adventure Map е направен специално за двама човека. Опа. И да започваме, нали? Да, Вовчи. Ари, две. Ай. Оп. Вау, чакай малко. Ела, ела. Трябва да има нещо, обаче. Не виждам вода поне. Да не е по този голстон. Има вода там, има. Я виж голстона. Разберем. Някакъв хикс има тук, ама. Според мен е ми. А, това че аз скачам тук. Я ще скача. Чакай да видя, проверя отново. Има вода. Този късмет. А, ето. Има спирачки, давай, идвай. Вау, какво стана? Има някакъв бутон, чакай. Вау. Как да, я го чупам, я го чупам. Как ти? Добре, here they hope you proud of... Вау, friend. Чакай, да го... Да, да. Hello, I hope you brought a friend along. You need one to play to start. Please open the door. Try is also hot. Давай, не мога да го играем този мап сам. Дай, ти си чети. Чети. Аз открива. Destroying the environment to number two. Number две, да, как Destroying yourself. Three, destroying your partner. Causing such events result in broken game and broken hearts. Преведи го малко. Означава, че ако не играеш приятел много, малко сърца ще разбиди, не знам, те вече. Хубари, значи... А, влежен това, група? Да, чакай. Я го нацени? Чакай, аз влизам, нацени го. Трябва сигурно аз да ти отворя отвътре, нацени го. Чай, пусни го, мога да го пуснеш. Отвори ли се вратата? А, другата се отвори. Аре, взе. О, ето, вала! Не си плежа крейта. О, отвори ми вратата, човек. Имам, О, чест! Я си имам чест, обаче нещо. Не, писовник. Моя чест е някакъв... Вау! Ето, ей, това наричам чест бък. Ти да видиш клипа, човек, аз минавам през честа. Вау! Отворил го. Имам клёк и пълна бройна с ледър. Аз се качих по стълбите. Чакай, я си идвам. Я се качих. О, ето, валя. What the fuck се прави тука? Имам левър. Чакай, валя, ето ма. Чакай, да мина джемпа, чай да мина джемпа. Мушрум стю. Какво? Мушрум стю и... Чакай сега, чакай, отвори ли се нещо? Не. Супа имам. Не ти ли се отвори нещо? Лава, аз трябва да скачам. Къде си? Горе съм. Не ти ли се отваря нещо? Бутон има откъде. Ма не ти ли се... А, я чакай. Чакам бутон, знаеш. Я, какво става? Нищо не става. Я го цъкни. Чакам го, ето. Не знам колко става. Къде си? Я отиди през стъклото. Ти да не влезе през една врата. Да, аз се не му влязам. Чакай, аз влязах. О, мага. Опа. О, че аз съм трябва лава да скачам. Нацени ми бутона. А, хубаво. Ай, цъкам 3, 2, 1. Цъкна ли? Я го цъкни, цъкни бутон. Чувам паяк. Давай, аз го чувам, цъкни бутона. Цъкни пак. Я го цъкни. Я цъкни бутона. Не знам, цъкни го, аз нещо става. Не знам, ама не знам какво е бутона. Да скачам ли могат? Много дълго. Аре, бе, бахти.
Какво правиш ти сега? Скачаш ли? Какво правиш? Трябва да миниш сигурно лавата и да ми отключиш вратата. Мина ли лавата? Чакай, ова... Колко блока ще трябва да скачам тук? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, опитай се. Да, да, знаеш кой е трудно, чакай. Айде, сгора. Але... Бърз гейм мод чейндж. Не мога, гейм мод. Падахто. А, на късмет. Това е. Гейм. Бах, ти невъзможно това е. Тук имам някакъв плешер плейт. Обаче... Е, а тук има 4 бутона. Чакай. Оха, какво да правя? Чакай, цъкни някой от бутоните. Чакай, iron, златно, вълки, лапис или... Чакай, служи ми, цъкни лапис. О. Цъкна ли? Да, цъкаме. Други какви блокчета има? Диамантин? Има диаманти, цъкни iron диамант. И голд. Цъкни диамант. И не, нищо не ми се става. И сега има айрен и злат. Може ти айрен? Цъкни нещо. Айрен таком. А, да, цъкни айрен. Цъкам ли? Цъкни другия. Какъв друг имаш? Диамантен? Цъкни диамантен. Цъкам го диамантен. Не знам какво става. Не, чакай малко. Тук има нещо като лава. Съжалявам, че чупя вратата, обаче. Това не го разбрах. Ако може в коментарите, кажете как да се мине. Молен. Аз сега гледай. Тук има някоя лава. А, да. Готово, аз минах. Чакай сега, диамантиния блок. Цъкни диамантиния блок. Ето цъкна. И... Цъкам за златния. Какъв е? Това е цял, аз съм застанал върху един плежер плейт, обаче. Това не го разбирам. А тук е много лава. Цъкни диамантиния блок. Не чакаме, трябва да цъкна айрона. Трябва да е айрона, там има врата. Ето отгоре има айрон блок. Бързо. Цъкай там. Цъкам всички бутони. Оф, аз ще минайте. Ах. Но съжалявам за това, но това изобщо не го разбрах. Аз се качвам някъде нагоре, чакай. О, някакъв снежен баем. Аз пак снежен баем. Някакъв сняг има тук. О, Валю, чакай, тук има някакъв лава джамп. Айта, Валю, виж. Виж кой имам тук, бе. Ето тук, долу трябва да се чето, ма. Да, чакай малко. This chest, pro party, okay. Тук ли бутон? Do not touch. Значи трябва да не отваряме този чест. This chest, pro party of Carol. Do not touch, значи... Има тук някакво... Чакай сега, мисля, че не трябва да слизам при те. Чакай. Имам една идея. Трябваше да мина аз и да, е, така да ти загася лавата. Ама ти си я прескочил. Защото тук има дъбъл джамп. Как ти дай? Аз идвам. А, не мога да мина. А, знам как. Чакай. Загасих си лавата, вярно. Пак не ста. Я наци някакъв... Цъкни бутон някакъв. Лапис. Антай. Минах. Сега цъкни, чакай сега. To gateway to hell, to latrine, to library. Къде мислиш? Мисля, че златния блок, ама... Чакай. Златния блок ли да тук? Не съм много сигурен, обаче to hell. Цъкни златния. Цъкни златния. Така, минах. Чакай сега да видят какво има. Не, тук няма нищо. Цъкни го пак. Цъкна диамантния. Цъкни златния. Златния. Какво? Сега цъкни... Чакай, цъкни го пак. Не, ще не мога минеш. Сега цъкни айрон.
такой. Не, не, цъкни, цъкни диаманти, не диаманти. Това е, пак го цъкни, че не успях. Чакай сега, в лабирито тук има някакви често е с храна. Добре, има брик и ледър. Това е странно. А, сванах. Чакай сега. Пони... Пона during life is killy. Значи, я така копише. О, има още dirty magazine. О, ето, ето, намерих го, намерих го, валя. Нацени ми пак, нацени ми айран блока сега. Какво айран? Айран? А, диаманти не, аз пак айран. Нацени ми сега златния. А, сори. Ах, нацени го пак. Гадни върти. Значи тук трябва да ти пусна това и не съм сигурен. Да, трябва. Аха, ето, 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 спрямо малко. Има ли вода? Чакай сега. Супер, супер, супер. Ето, ето, минал. Не сними, не сними, не сними този блок, не сними. Върни се и ми, не сними. Антай. А, отвориха ми се въртите, идвам, чакай, чакай, идвам. А, валя, има горе, виж. Има горе. Да, виж къде са. Ето, трябва да тук. Чакай, чакай сега. Тук има някакъв плежър плейт. Не съм сигурен да го натискам обаче. О, опа. Има такова слайм. Имам джом с плежър плейт. О, мага. Има слайм, има хвата слайм. Давай, горе трябва да има. Значи, аз... О, имам тук някакво огън място. Трябва да го мина, чакай се. Трябва да мина тук изов. Ти имаш ли врата пред тебе там някъде? Имам, айде, врата трябва ли да влизам? Чакай сега, чакай, да се опитам някой от плежър плейт. Чакай, стана ли нещо? Влизам, аз влизам във вратата. Как влези? Имаше плежер пак. О, чест, я. Имам Майнкрафт от фурнес и два кол. Фурнес. Друго? О, тук е реал, има врата. А, значи, имаш ли... Значи, трябва да си направиш... Имаш ли Майнкрафт? Ами, имам Майнкрафт... Е, това е невъзможно, бе. Бах ти шибаното. А, тук ме щупи на една столба само. Ние казвам, че не мога да се загася, така че... Това не е чит. Ами, какво да правя сега? Ага, намерих стълбите аз. Така? Нямам чувство, че не сме под бедър, да имаш кой черно там, под другата въртава е. Давай, знам ме. Така, не цинах някакъв... ...плежър плейт. Я сега ли това? Имам стълби, не цинах някакъв годен плежър плейт. А, сетих се, какво трябва да направя. Ето бе! Става ли? Това майка първо да влезе да цъкне плежър плейт. Давай, давай, това трябва на... Ох, чакай, аз си взех някакви стълби, чух тако. Обаче се чудя на къде трябва да... Това не мога мърдава, где са? Аз ти виждам долу-горе името обаче. Трябва да слезе от тук. Ага, ето това не врата е. Оп, мале... Де, о, не, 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 не. Такова слайм, трябва да го бия. Чакай, не го убивай.